която ми е да посрещне на кафе Емануела. Улегналата Емануела. Де си, гордо? Здравей, добре дошла. Здрасти. Де си? Това са такива истории, измислени, които Митко явно тиражира нагоре-надолу. Не знам, защото тя казва, нали, че го е чула от тях. Тя го казва, че се познава, да, много добре. Първо детето изобщо не ми е при Митко, детето си е при мен. После Митко никога не ме е издържал, никога не е издържал сина си, никога не ни е давал пари, никога не сме имали такъв лайфстайл, който поддържа баща му, защото Митко, за да поддържа този лайфстайл, трябва да играе цигулка на баща си. Т.е. каквото му каже баща му, това трябва да прави. Той не е работил докато аз бях с него, не е правил абсолютно нищо. След това се върна при баща си. Т.е. по-скоро обратното е било, ти си поддържала лайфстайла, който сте имали. Да. Детето ми не е било при Митко, детето до ден днешен е при мен. Той няма... И по време на престоя в къщата си. И по време на престоя в къща, да. И още, докато бях в къща, той нито се обадил да пита как е това дете, нито е звън още преди това, но да. И докато бях в къщата. Има, в мен тази съм беше много готино, защото те не спряха да го коментират. Той ме гледаше ето така. И дори ръката едва ме да не си повтаряше. Е, казвам ти, погледни я, тя... И той, понеже може би не му скачах отгоре върху него... Той сигурно като половината в къщата са се чудили дали това са твоите очи или са лещи. Да. Пълните глупости. Па това пък толкова личи. Знаете ли, той постоянно правеше е така. И само ми гледаме и ми показа така. Че едва ми държа. Сега да минем към нещо много интересно. Епопеята Христо. Ние сме разделили на няколко части. Нека видим първата. Беше много дълна, как съм огледала. И много се бродех, че имаме успял българин. Те наистина прежа на успял човек. Добре, вече спря. Между другото, откакво ти дойде всичко, поспря. Глупост. Мясаш такава друга обстановка. Първият, който номинираме, Миглена. Мотива ми е много елементарен и ясен. Трябваше да избера между хора, които искат да се приберат, но пазят мира тук, или хора, които искат да се приберат, но до край ще бъдат различни. Затова казвам директно и втората ми номинация. Мотива ми е към двете дами, тъй като считам, че в общи линии с тяхното присъствие ще е по-шарено, по-цветно, по-пиперливо за зрителите, но считам, че ще ползвам думата леко неприятно и мъничко по-отровно, отколкото трябва да бъде. Еми, обиден е. Моля се. Но. Говори ми на ръката. Тя е разочарована. Разочарована е много. Аз вече много сърдита. Много прита. Защо? Защото каза, че съм злобна. На идеята... Едно едва ли не съм предизвикала, то е... И да кажа нещо друго, не е това. Да не си си харесва да се обиди заради това нещо. Всъщност. Нали? Стига глупости. Абе, глупости? Това... Готи пич, нормално да си го харесаш. Е, вече не го. Кой прибра най-лоно от пешкавала? Мога да ти дам само от старостта, ако е да го питаш. Доста пава. Горе-долу не схващаш ли? Не? Но тук не знам дали това, което ми се случва като чувства и такова и мисли е реално или всъщност не. По-скоро бих, може би, като изляза, тогава ще разбера дали е било или не е било реално. Чувства. Като ми емоции. Ако харесваш някого... Мисля, че нямам нужда вече да ям шоколад, за да си набавям. Хора на щастието. Лили ми беше оставил един черен чершаф. Тя го взема, Нела. А тя и чершафа ми взе. И всичко взе. Ей, голям агресор, мисля, тя е дама. Голям бой са тая спане в хола, наче. Гати боя, аз не съм видела. Тук до сега съм без чершаф. Той беше чистоновки. Ползва ли го? Ползва го, няма ти казвам за какво. Едни мръсни неща. Ти тук сериозно ли ще спиш чорапи? Аз ще спа на другия диван, на този си спи ти. Това ли ти е мисията? Да ми спъдиш от хола? Не. Аз ще спа на фламингото, между другото. Айде да видим как. Айде, гледай. Само че ако се приближиш, ще си взема и гребло. Няма тук. Добре.
мисля точно така. Много готино. Много такъв хубав мъж. Ама е странен, като всички актьори такъв надут. Ама да знам, не може да не е надут, но е такъв особен някакъв. Държа се добре с абсолютно всички. Още много разбера. Странен е. Но така бих му фръснала една в мутрата. Що? Не знам. Изпитвам някакъв огромно желание да му пръсна един. Какво ти е направил? Не знам. Нищо. А в същото време го харесвам. Верно ли? Да. Но просто искаме така да му изджускам един. Ами това е истинската любов. О, да, със сигурност. Има противоречиви чувства. Да. Представяш ли се? Той е водолей. Те са аха. И със един скорпион ужас. През следващите няколко дни ви предстои да влезете във филма. И то не в какъв да е филм, а в високобюджетната боливудска поредица «Малката булка от Нюханди». Хемано Ела, която всъщност е малката булка. Значи в ролята е Мануела. След като дълго време Хемано Ела чака любовта, тя е среща от пръв поглед в очите на момче от по-ниша каста. Кавара Ристо Хан. Този филм го отказвам както живот. На 10 филма взимам един. Този сред 9-те не взети. И затова съм стигнал до тук, защото не съм всеяден. Тук за себе. Това беше мисия, в която трябваше да ни е забавно и смешно. Аз обичам една жена и любовта ни е прясна. Това би я съсипало и това няма цена. В 95% от ролите, които приемам, когато съм бил с жена, съм ги отказвал, колкото и да прозвучи странно, Big Brother. Което прави малко по-мащабен и болезненият ефект от всеки мой отказ. Емоционалността ми е на лице и бих поел друга роля, но точно тази ще си позволя да откажа. Защото ме удря на много лошо място. Аз любовта си няма да рискувам и да я загубя. Big Brother ще ви предложи да се справите с въпросния твой индивидуален персонален проблем посредством режисура. Но Big Brother няма да смени ролята ти. Кога ще си позволя да откажа мисията? А той като си има приятелка, какво прави тук въобще? Не, вече цялата работа е на инат сега. Виж, първо беше една причина, после друга накрая. Накрая трета, да, заради приятелката. Брат, къде, кога го каза? Ние като го питахме, той каза... Още Емануел, като го забиваше... Само да ти кажа, че Ицо на мен не ми харесва. Ай, дай да лъжеш, моля ти се. Стига не, се не ми харесва като мъж. Харесва ми, но не ми харесва като мъж, бе, хора. Той се харесва слаб. Аз харесвам друг тип мъже. Но е хубав мъж, не мога да кажа, че е грозен. И добре ли сте? Не ми харесва като мъж, но е хубав мъж. Еми, не ми харесва като мъж за мен. Той първо е на 41, после е без деца, пътува в чужбина. Какво му харесва? Предлага да смени ролята на Емануела, която изглеждаше, че е притеснителя в случая на неговото решение с Надя. Веднага ви казвам, вчера на меката мебел не казах Емануела, а казах дама, човек от другия пол, свързан с мен, на всеослушание, в този формат, с целувка, милувка, гол до кръста, чисто гол, под завивки, фиктивно или не, няма да има нито препратки към Мел Гибсън, Моника Белучи, Христо Живков, Страсти Христови и любовни отношения в този формат. Като някаква жена ми е слабак. Тук как слабак, може да кажеш ти? Слабак, ма ти си актьор, ти си мъж в семейството. Тази жена, която и да е, ако не е обратния случай ти да си жената, нали? Трябва тази жена да приеме това. Началото без словото, Емануел. А при теб словото е накрая. Еми, поне не съм псевдопевица. Това е нещо, което ти куца да друго. И на теб актьорското майсторство. Не искам да ми говориш, да ми разбираш. Знаеш ли думата камуфлаж откъде е? Та
с което си облечен. Ще ни разясниш ли на нас просто людието? Не лошо си облечен просто. Обикновено с камуфлаж са облечени овците. Може да ти пишут. Именно, мога да те объркам. Много интересно. Да, след малко следва продължение, но тук ми направи впечатление, че в началото призна, че го харесваш, че ти е не просто симпатичен, че го харесваш и в един момент почна да не го харесваш. Обиди ли те това, че отказа тази роля и ти реши, че отказа заради теб? Да не се приема, нали, харесвам го веднага като мъж. Той е готин, ако не се... Значи аз не знам дали са го за лица, казах, че Христо е много манипулативен като мъж. Него може да го сглобяваш като пластелин. Каквото му кажеш, това трябва да прави. Значи той от тези хора, както е ме казва по време на инквизицията... Той се опучи на цялата къща, отказа мисия, типа как така реши, че е такъв? Е така, много лесно. То си има друго обяснение за това, що отказва мисията. Както де, сега ще го разговорим и това. Но то е такъв тип хора, аз по-добре да съм с болшенството и да не изказвам мнение, за да не взема да ме линчуват и мен. Защото, примерно, те са само две в къщата, които са против другите и, нали, аз ако отида или тримата там. И аз ако отида, ще сме... Ще имам много врагове срещу. Много врагове, да, ще имам срещу себе си. Аз пък не искам, нали? Тук съм влязла, защото какво беше? Отказвам от 10 роли и приемам една. Да. Ако въобще приема, той затова се е върнал в България, предполагам. Защото много отказва. Защото много отказва и те хората, като не го, нали, искат за разнички. Както иде. Та, идеята каква е, че той не е... според мен той не отстоява себе си и собственото си аз, а това, което е най-изгодно за него или по-скоро на където го насочат. Добре, но тук точно обратното видяхме. Той настрои цялата къща срещу себе си, отказвайки тая мисия, за която всички мечтаеха и чакаха. Той я отказа, защото... Ама след това тя го насочи и го напи. Да, но тук ето виждаме как той се опочва на цялата къща. Мразете ме, каквото искате. Правете, аз няма да приема тая мисия. Аз още не мога да си обясна защо той отказа. Мисля, предполагам, че е заради жена. Сега някакви слухове се чуват от тук от там, че ходил с някаква, дето го обработвала, да не снимал някакво гадже. Имало, която го обработвала, да не снимал с жени, така да не снимал, и той може да има някаква такава зависимост. Не, в крайна сметка, той актьор и трябва да, да играе. Да. Така или иначе, като Мел Гибсън му каже, трябва да легнеш с Моника Белучи, трябва да легне с Моника Белучи. Няма какво сега да се прави. Аз като ти не мисля, че снимам филми, така че не мога да разбера какъв е проблема. Дали е с мъж ли с жена, ти имаш някакви... Е, това са някакви слухове, което... Да не снимава за филм, това не е слухове. Да не си падне по тебе. И да му излезе лош имидж. Стига, че помагаш веднага да сега да реши, че е това. Чалгата е с лош имидж, не е с лош имидж чалгата. Не, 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 в къщата беше с лош имидж. Къщата за такива хора, които живеят в рамки, може да е бил... Може да това е бил, ти казвам, да не би пък от това да се е страхувал. Ами не знам. Добре, ако се бяхте срещнали в реалния живот извън къщата, би ли го харесала така повече? Би ли имала нещо с него? Ама знаете ли, той, когато не се влияеше от така наречените интелектуалци, той беше много готин. И беше привлякал вниманието ти определено. Беше много забавен. Имам чуче на моменти той се стягаше и се дърпаше от нас, защото му беше приятно. Аз имам... Такова чувство имам аз. Може значи, да не е било това, така. Казва, Кали, но се дърпаше за долу година другите, така ли? Да, да, да. Да, определено. За да не си кажат другите, боже, нали този, гледай го и той мина натам. Да. И... Ти кога точно планира да го напиеш и как си представяше да се развият нещата? Аз ходех няколко дни, аз както той отказа мисията, бях толкова пообяснявала, защото аз тая мисия чаках пред цялото време. И си казах, ще му го натрия носа на него. И така. Така ли си представяше по този начин? Да го не пиеш или чакаше изгодна ситуация и се възползва? Не, аз видях, че той... той каза... Единствените, които не държим на алкохол в къщата, бяхме аз и той. И аз знаех, че мога да го напия от много малко. Ерени въобще не пие, доколкото знам, така че аз и тя. Аз също. Нали, ама вие изпихте промишлено представяш ли си какво ще направиш? Така, да, по телевизията. Добре, реши, че ще го напиеш, но представяш ли си какво ще направиш? Отказваш да имаш роля с жена, да се целунеш жена и сега ще видиш какво ще... Представяш си цялата история? Да, си я планувах по стъпки. Да. Това цялото нещо е режисирано, което следва да не изигра роля като актриса, но режисира една пиеса бърза в къщата. Аз му казах, че накрая ще лази и той лазаше. We'll be right back.
си припомним. Айде да си припомним и двама ви. Колко ти ли можеш да изпиеш? Аз ще изпия две бутилки. Добре, бе, солбе, хора, бе. Значи... Мисля, че след трета текила ще ти нокаут. Не мисля. Дайте по една насам. Ето. И на врага, за да може да е по-безсилен. Не по-силен. На нас не ни трябва слаб враг. Дефинира врага. Няма бе, да. Боби, ще ти кажа. Аз обичам да го гледам в очите. Не можеш, няма ли да сложиш вътре? Не за друго ми, да бъде киселко като тебе. Божественярство. Доста киселко, можеш да сложиш още едно. До вечерта. Сериозно ли? Ти си повече от цял лимон. Коментира друго. Да, че примерно 10. Да. Може ли малко да ви се влюбени? Ние не сме влюбени, бе. Ти ако не разбра току-що, от преди половин час, ние не се търпим. В момента се прецакваме. В област Иркутск затвори всичко. Не, не, че го казвам, а то така се почва. Не, вярно, Лили, не наклаждай масло в огън, ако обичаш. Ти си бля. Не, не съм бля. Ти си беля. Въпросът обаче, че колкото и да пия, аз ще го обстрелям. Жените, аз за потеняване. Леле, господи, прости им, господи, те са млади. И те? И този някой Питахте последно, то ми изчезна. Може да е грешно. Сега? Какво творче? Яко. Не да ти пътя на тези. Грай! Защо си излагаш жестоко? Христо, жестоко си излагаш. Защото ще излагаш това нещо. С цяло че го така се прегръща. Това такъв номер съм изиграл. Той изобщо не се усеща. А искаш да се жени за нея? Аз? Айде, ай, позна. На ко съм бях? Според мен трябва да излезеш. За парти. Ицо! Добре ли си? Ицо! Ицо, добре ли си? Имате ли нужда от нещо, бе, хора? Много майко, мила. Това е сурово в момента, Боби, че такова нещо не е виждал. Просто има лошо. Я човек за секс, ако помисля, аз ще го призная, тогава ще го направим герой. Това не е за първи път, ти не мога да се изправи. А те там на пианото се бяха скарали зверски. Да, не. А, скарали се. Тя така го гледаше, ела, комче вълче, изяшме, скарали се. Оле, ле, Рени, моля ти се, бе, Меги. Ама не се говори така, бе, Рени. Ма, Меги, то какво да говоря, то всичко се вижда, то няма какво да си говори. Тръгва го с оглата напред. Дай да видим, тази ще ме напие ли, каква е тази, че ще ме напие. Тогава си носи последиците ми. Аз не знам защо той се завъртява в този вихър, бе, леле. Тъпотия. Той буквално като пълен глупак, да. Като шаран лапна пувката. Обвинявам нея. Окей, okay, да, аз тя така си процедира. Да, просто той искаше да излепостави нея. Да, той знам, е той ми го каза, той ми намига се. Той е едно момче, което няма опит с това нещо и се надцени. Изиграла го. На мен Емануела ми е ясна. Аз не я обвинявам, не я критикувам. Тя видя възможност, за която се хвани. През цялото време. О, тя печели. Повярвам, ако има печелище в тази ситуация. Тя печели, това е пиарски ход. Може би това момиче харесва това момиче. Може би дълбоко в себе си това момиче в крайна сметка харесва това момиче и се опитва да го потисне. Аз не знам. Изложих се. Напускам се. Казвам ти честно. Пълнявам и ти тръгвам. След една година ще се забравя всичко. Минимум.
Бабка, да. Аз съм сибирски възпитаник, не трябва да се кажат с мен. Напротив, тя те напили. Да, бе, да. Бе, тотал. Моля? Значи тя си се разхождаше, докато ти не можеш да ходиш. Това си? Да. Браво. Не мисля, че успя. Не. Аз не знам дали има в главата такова нещо. Да. Това не го знам. Нямаше как. Тъпото е, че дори не излезе това нещо. Тя ще е готината мътка. А ти си момчето с претенции, което тя прецъка. На игра. Ако това ти пука, разбира се, за тази цялата работа. Ако не направи зацелуване с любов, като изобче. Дали нещо, което има пред камера? Може да изглежда така. Не, пред вас дали има... След танца някакво нещо има лица. Аз не съм видяла. Никто няма. Аз не съм. В същото време обаче излиза репликата, той ми каза, че е влюбен. Нали? А, Боже Господи! Благодаря. Боже Господи! Аз няма как да се влюбя в Емануел. Трябва някой да ми смени главата, тялото. Не, при нея това цялото е пиар и игра. Вижте, тя на практика няма грешен ход. Ма тя няма грешен ход с появата си още във формат. Защо се оказа толкова лесна жертва на точно този хищник? Биг Брадър, аз си позволих да се отпусна. Нещо, което много интересно. Явно имах доверие. Не, Мануела? Не, не. В себе си, по-голямо, надцених се, може би. Може би се предоверих и на това да не бъда изоставен за секунда от... Аз не бих оставил някой да... Особено пък човек като нея да върви по петите на някой друг. Ако той е застрашен, аз не можех да говоря всъщност. Смяташ ли, че тя постъпи вероломно с теб? Да. Имам един много неприятен кадър, когато влязах в туалетната. Усетих, че някой влиза. Обърнах се, видях я. И не можех да реагирам. И стоях и я гледах и правях така с ръка. А тя се облегна в стената и започна да се смее. Усмихваше се, същия поглед отроял. Имаше някакъв такъв доминиращо лукав поглед. Беше се опряла така на страницата. Докато аз, в смисъл, си спомням, че едва ме фокусирах и направих така. В смисъл, аз не можех да кажа нищо вербално. Направих така просто тя да се отстрани. После разбрах от Деси, че... Деси каза нещо, което беше много грубо. Това, което Биг Брадър е чул, че те си обсъждат неща, които тя каза, прекараха те, пич. И каза, тя правеше разни звуци отвътре, все едно нещо се случва. Аз този момент, единствено, което можех да правя, е, че аз можех да бутна и да отстраня, но нищо повече. Тя не е правила нищо в общи линии. Не е правила никакви опити, освен, че е затискала вратата зад мен с тяло. Егоцентрична, егоистична. Явно просто е свикнала около нея да се върти всичко. Считам, че Мануела е от хората, които може да мине през теб, за да направи нещо. Тоест, това е един хищник. Тя не спира пред нищо, само и само да излага другите. Аз имам така смелостта да фейсвам нейните провокации, но те са много ниска топка и са много наранени от нея. Аз предлагам тук разговора да започнем последния начин, Ханс. Ела тук, както подобава, като ще говорим за това. Айде, мили мои. Ужас, че ние вече по едно филм сме го играли. Може да сме го играли, но сега си е тук главното действащо лице. Така че... Това обаче не е същата сила. Маги, така ли, не ни удари толкова много. Добре. Лимона беше вътре. Дайте лимончето. Така. Бе, това е съвсем истинско. Айде, мили мой. Леле, хора. На здраве. Не. На здраве. Дигаме. На здраве. На сол. Айде.
Но ние го пихме без солта. Аз това... Е, текила! Път, направо ни разказах прекрасно. Един път го правихме с вода, защо го направихте? И аз... Гадни сте направо! Обаче само аз нищо, явно просто от онази смешка ме се няма да е текилата. Колко изпихте? Защо да е гадно, бе, текилата е чудесна. Изпихме някъде... Не очаквах. Ние го правихме с вода предния път. Да, така беше. Но и Христо не очаква, видяхме му случай. Но аз го померисах преди. Някъде чакайте сега да ви разкажа за разкриването. Да. Първо, текилата беше около... Някъде около 5-600. Абе, ние сме с поли, бе. Грама. Само 5-600 грама сте изпили. Да, да, да. Беше толкова. Но, понеже ние пиехме много бързо. Другото, което е, че аз през цялото време мерех колко се сипва и винаги му давах повечето. Mm-hmm. Плюс това го карах да пие и сам. Нали, му казаха, не можеш една след друга да ги изпиеш. Добре. Ние се заяждахме на рояла. Така. И аз тогава му съвсем му бях обяснява. Викам, този трябва да намеря някакъв начин да му го върна. Mm-hmm. За кое? За това, че не е искал да играе? За това, че не искаш да играе мисията, да. И аз казах, че той не е това, за което се представя. Искам да те питам нещо. Ти усещаш ли, че той те харесва? Значи аз смятам, че той си търсеше някакви контакти, просто се притесняваш от другите. За това, че си по-фолковица. Или по-скоро се притеснява за това, че има връзка. Не, вътре... Вие къде отидохте? То, каква не, е ще темата? Се върнем в туалетната. Ама не, ама чакай. Хубаво, напила си го. Защо влезе при него в туалетната? Чакайте, какво търсеше там? Първо, аз, понеже вече бяхме пияните, бяхме в спалнята, там танцувахме ламбада. Бяхме тази ламбада всички. И след това аз съм пияна. И започнах да отидах първо на ути в туалетната, за да върна поръчката, защото съм чувала, че когато пиеш, трябва да връщаш. Да, за да може поне малко да се отрезвиш. Така, и също време, другото, което беше най... Ние вече сме пияни, аз не съм пияна, аз не мога да пия и не знам вече къде се намирам. Отидах в туалетната, както иде, повърнах ноти в туалетната. След което търсех Христо, защото значи, те не спираха онези другите да го преследват и да му казват как той ще се изложи. Обаче аз през цялото време съм със съзнанието, че той трябва да лази. Че трябва да се изложи. Трябва да се изложи нещо и трябва да е много пиян. Обаче аз вече като съм и аз пияна, аз мисля, че не му е достатъчно. Това ми беше през цялото време. Боже, не му е достатъчно. Не се изложи както аз искам. Да, не, трябва да го видят камерите. Да. Така, и да го мъхме до камери, да го видят всички. Да. А в туалетната няма камери. И те постоянно ходеха около нас и нещо му говореха. И аз, за да не го изманипулират, защото, между другото, когато започнахме да се напиваме, ние си бяхме двамата. Той не се влияеше от тях, нямаше нищо. И в интерес на истината, по едно време, да ви кажа честно, на мен си ми беше приятно. Говорехме си просто ти, той е много забавен, когато не се повлиява от тези там. И ако, може би, наистина се беше повлиял, щяхме да... Не смятам, че той щеше да нарани неговата приятелка с нещо. Тя щеше да види едно много добро приятелско отношение между нас. И нямаше да има проблем с тая роля. Как а то се амбицира цялата. Като влезе в туалетната, какво видя всъщност? Чакайте, сега да ще ви разкажа туалетната. Първо, естествено е, че аз знам, че все пак съм в формат и влизам в туалетната. Нали се, че няма как да правим нещо. Ти беше толкова пияна, че още не знаеш къде влизаш. Не знаеш. За мен абсолютно имаше секс, според мен. Според мен. Чакай да глупости, бе, хора. Добре, и охкаш и пъшкаш. Сега ще ви кажа. Не, това пъшкане е друго. Първо какво? Първо имаше едно пъшкане, което беше между мен и него, защото ние чувахме, че ни чукат. Да, да. И умирахме от смях. Не само аз. Решихте да заблудите другите? Да. Не само аз, а и той. Да. Нали, това беше нарочно и ние се смеехме, даже отваряхме вратата да видим дали ни гледат, нали, дали са чули и умирахме от смях. Обаче по едно време Ицо падна, защото... Абе, как се падне, бе? Ние сме били в тази туалетна, бе, хора. Туалетната е супер малко. Да, да гледне, да се покусне, да свие, да... Аз не можех да отворя, защото и аз падна. Той се е свлякал до вратата. Да, той се свлече... Ай, ти падна върху него ли? Не, той се свлече върху кошчето за буклука. Аз паднах върху от другата страна и не можех да отворя вратата. Ако знаеш, че не го прави. За да не повръща върху мен, защото не знаехме дали няма някой отвънка. А повърна ли върху тебе? Тя каза, да. Той не повърна само върху мен. Аз му обяснявах как да посложи, защото той тръгваше да повръща, но не можеше. И аз му обяснявах
обяснява как трябва да се сложи пръста в устата и така да повръща. Не, нещата звучаха друго яче, човек. Нещата звучаха съвсем друго яче. Не, всъщност Калите пита нещо друго. Значи, аз чух това. Искам това да ми разкажеш. Ние говорихме тихо, да не ме чуят. Калите пита следното. Ти видя ли му таралежа или не му го видя? Чакай, не ме питала такива неща. Не, напротив, точно това попитам. Не, не съм питала това. Питам следното нещо. Не го прави, не го прави, не го прави. Не, това е звука. Това чухме? Не, точно така не. Е, ако искаш да го върнем пак. Да, нямам проблем. Така, всъщност за това е било. Аз така, той повърна върху роклята ми. Аз през цялото време си мисля, че все пак с тази рокля ще ходя на участие. Някога. То е живо. А ти имаш и участие тази вечер? Да, същата вечер, да. Не си отишла, предполагам, на участие? Не. То не беше възможно, според мен. Аз разбрах, че инжекция са ти били. Биха ми инжекция. Ами да, след като излязахме от туалетната, не, аз започнах, понеже вътре няма камери. Когато той падна и аз паднах явно от алкохола, аз до сега не съм пила толкова, за да не знам къде се намирам. Единственият вариант да паднете и двамата в тази туалетна е да паднете един върху друг. Не, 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 ние паднахме и двамата. Исо лежеше и в този момент аз започнах да тръгвам да се изправям. И, не можех да дишам. Ох, става ми лошо, що такава агония е било, че направо. Стига, започна да викаш помощ. Аз започнах да викам помощ, дай Big Brother ни отвори. Казвам на някои от съквартирантите, Боби дойде да ни отвори. Ние бяхме паднали вътре и избутаха Исо, защото аз не можех да отворя. Ицо беше паднал и си държеше краката да затиска туалетната. Не както той казва, аз да затискам, защото аз бях на стената, а не към вратата. Да. Добре, преди да версиите ви се разминават, но... Ами той каза, че нищо не си спомня. Не, аз си спомням абсолютно всичко много добре. Обаче не, имам един друг въпрос. Като изключим вече тотал щетата на края, вече когато не сте знаели къде се намирате и какво се случва, каква е пиянта Емануела? Защото ти казваш, че много рядко употребяваш алкохол. Когато беше на етап весело, забавление и така нататък, тогава породи ли се между вас двамата желание за интимен контакт? Ти как го усети като жена, която можеш да усетиш? Абе стига бе хора, затова е този ефир да си казваме истините. Имаше флирта между вас и то беше откровен. Питаме се не за друго, защото това от страна на двамата. Флирт може да имаше, обаче не... Сексуално не смятам, че имало нито между мен, нито между мен. Честно казвам, не вярвам в туалетната да се е случило нещо. Аз не вярвам, за мен 100% беше толкова безпомощна история. Аз не го твърдя, станало е, казвам според мен, аз го усещам. Добре, ти като видя в какво състояние се безпомощно допуска. Ние не можехме да ходим. Вие не сте правили секс, като сте пили, стига, моля ви. Така не съм пила, честно казвам. Да, ама си правила това беше... Ми се струва, че няма как да се надигнеш просто. Да, ние да бяхме много зле. Значи аз... Значи ти си със съзнанието си, но не можеш да ходиш. Аз за първи път ми се случва такова нещо и не знаех какво е да си толкова пиян. Това ли ти е първата сериозна напиване в къща на Big Brother пред цяла България? Единственото ми напиване, аз на всяко мое участие го казвам, защото имам една песен такава, нали, в която има такъв подобен текст. Веднъж напили се и аз казвам ми, веднъж се напих и цяла България разбра. Да. Но ние не можехме да ходим. Но аз си бях през цялото време в съзнание, защото нали, общувам с хора, които са употребявали алкохол и знам, че когато върнеш... Абе, ще трябва да чуем и версията на Христо, видяла се, ти просто също да не мислиш, че имало нещо. Не. Те толкова пъти са върнали поръчката, че просто едва ли имало време. Да... Хора, обаче, знаете ли, на нас ни беше забавно. Аз затова на мен ми беше много странно, така защо Христо се обърна. Може би защото разбра, че всъщност ще го направи, може би цяло. Ако си права за това, което кажеш, че ви е било забавно и така, в някакъв момент го видяхме. В един период. Да. Но най-вероятно е усетил настроението на другия ден в къщата и ако си права за това, че той се води по силните, по голямата група. И това непрекъснато оправдаване, какво се е случило и да изпадаш в детайли, за мен доказва това, което аз си мисля. И пак казвам, ако може сега по време на лайфа, нали, на предаването ни да пуснат само, нали, малко от звука и от това, което видяхме. Не, го гледаме. Не, това ще го гледали един милион пъти. Не, нещо друго. Аз не съм го направила. Смяташ ли, че това е един вид игра или просто ти си такава в живота? Смисъл, мъже мелачка, която може да позволява такива крайности. Това си беше с абсолютна цел и естествено все пак аз съм в формат. Няма как да вляза в туалетната с някой с цел да правя секс. Нали? Аз не си търся, аз съм достатъчно популярна, за да си търся някакъв пиар или видиш ли, нали? Плюс това, значи ако ще правя секс с някой, ми по-добре да си направя порно клипче. Ще възпееш ли туалетната в песен? Не смятам да възпявам туалетната. Но текилата може. Да. Боже, как ударихме по една текила по никое време. Леле, как? Но хора, аз ви казвам, че наистина, ако Христо беше себе си,
мисля, че щеше да спечели много повече симпатии, защото той говореше като мен, правеше някакви интересни неща и може би ако се държеше нормално... Много лъже, аз го хванах като лъже, но... мига с едно толкова повече. Свършихме ли с Христо, искате ли нещо да попитам? Не, защото имам... Аз искам да питам само, били извън това, смисъл след това, което се случва, поддържате ли някаква връзка, чували ли сте се, коментирали ли сте го това нещо? Как реагирахте вие двамата? Срещнахте ли се, смисъл, на следващия ден обсъждахте ли го? Най-интересното беше това, че той сутринта стана, направи ериан, направи хапване, нали, Меги каза, тя е победителката, тя те напити, лазеше, нали, аз казах, боже, тръгвам си, беше много смешно. И в един момент, докато не отиде при Ирина, и каза, и почна, аз изложих ли се? Е, какъв мъж си да питаш, че една жена е изложил ли се, какво си направил? Какво значение има вече, какво си направил? Беше ти забавно, смяхме се и двамата в туалетата, когато те ни питаха какво става вътре. Умирахме от смях, повръщахме заедно. Аз за първи път в живота ми повръщам с някой в туалетната. Това никой ми се беше случвало. Голямото човек, изтрезнена, трезва глава, започва да вижда по друг начин не, ситуацията, аз може да се е замисъл. По някакъв начин като приятел и той започна. Той защото попита ли те, ти възползвали се от мен, както попита? Ма как, че какво значи да се възползват? До сега за първи път чувам някоя жена се възползва от някой мъж. Много такива. Той е голям мъж на много години. Какъв не съм мъж съгласна. Ема, нали той това попита? Той попита, но не съм съгласна, че това е коректен въпрос и че е възможно. Още възползвали се от мен. И двамата пиеха, на всичко беше... При него има едно такова леко детинско поведение, което моля другарката какво ще каже и какво смислят другите за мен. Да, затова повдигам този въпрос.